Стихотворението говори аз това. Да, но той лично от себе си, от своя име ли разказва. Как мислиш? Айде. Не, според мен той разказва от името на детето, което чете книгата. Така, и което какво прави? И което си представя как отива в страните. Добре, което прави, какво пътешествие? Въображаемо Пътешествие. Точно така. Какво иска в началото да ни разкаже? Прочете. Кой ще чете? Хайде всички желаят. Искам всички да четат. В началото какво иска да ни каже? Кой няма да чуем? Тук ще ви разкажа в стих случка най-забавна. И продължава. Каква ще е забавна случката? Какво ще ви разкаже? Как света за миг открих, как света обиколих, без дори да шавна. Така. Без дори да шавне, какво означава? Без дори да мръдна. Така. И ще стои какво? Как ще го осъществи? Как ще го осъществи? Като чете книги. Така, седейте на книгата. Точно така. На въпросите на читателя, и ние също сме едни от тях, какво отговаря героят? Лирическият герой. Какво отговаря? Хайде всички дечица, мисля, че можете да прочетете какво ние евентуално бихме го запитали и какво ще ми отговори той, Янче. Как? С ракета, на балон, на хвърчилна, с кон, на кораб, на файтон, птичка от картон, лязов и бетон. Защо изброява всички възможности? Как мислите? Защо Гери изброява всички възможности? Да изброява всички възможности, за да ги изчерпи и да ни каже, че производичката е... Че ще избере коя точно възможност? Коя от? Не чух? Точно така ще избере книгата. Пояснява как точно ще осъществи пътешествието си. Сега да видим къде започва пътешествието. Ще четете само отказа, който съответства на картината. Мястото, което той е посетил с въображаемото си пътешествие, а ще илюстрира словесната ви картина Пак Костечо. Той е ученик от 10-я клас от нашето училище, един художник, който вече се е научил да рисува. Вие ще му помагате, ще подбирате точните думи, отказа, който той ще илюстрира. Първата част да прочетем. Клани, първи отказ за първата картина. Влязох и се озовах в Африка гореща. Джунглите опасни бях, зърнах, слонове крачи в тях. С тигър имах среща. Точно това е отказа от първата картина. Значи къде се намира той? Той се намира в джунглата. Ма къде? В Африка. Какво е Африка? Африка след какво е? Точно така. Ама моля ви се слушайте моите въпроси и с едно понаблюдавайте. Африка е континент. А къде ще отиде в Африка? Къде ще отиде в Африка? Първо. Къде? Джунглите. А какво е джунгли? Проверете в речника. Матейчо? Непроходими гори. Точно така. И там в тези непроходими гори, какво ще направи той? Какво ще направи, Иво? Зърна слон да кажа в тях. Тигър да среща. Така, има ли разлика между зърнах и среща? Да. Какво ще кажеш за това, че той е зърнал слон? Когато той зърни слон, това значи, че той да разбира. По-височно. Той е имал среща, значи и двамата са видели на едно място. Така, бихме казали как ще нарисува художника точно тази картина на първия обект, който е посетил континента Африка, джунглата. Какво ще трябва да нарисува? Той вече рисува. Какво? Хайде да чета по-смело. Рисувайте толкова много внимание, доле. Аз мисля, че се нарисува детето как се Но преди това обстановката, каква е? Се нарисува джунглата. Ама точно кажи какво? Думичката нищо. Много дървета. Точно така. Много растителни. Точно така. И задължително какво ще има? Има Какво ще има, Гери? палми. Палми, точно така. Гъста растителност. Още какво ще нарисува, Хари?
Какво ще нарисува? Но моля да си гледайте текста. Какво нищо? Слон и... А слона къде ще бъде? Слона къде ще бъде? Хайде, как? Слона ще бъде тигър. На преден план или по-назаден план? На какъв план ще бъде слона? Айде. Точно така. А на преден план какво ще нарисува? Тигъра. Защото какво с тигъра ще кажа? С тигъра какво има? Гледай в текста. Среща. Тогава как ще нарисува художникът тази среща? Как? Аз мисля, че художникът ще нарисува момчето пред тигъра. А каква ще бъде позата на момчето? Там той се е срещнал с тигър. Какво показва това, Бони? Това, че детето се е срещнало с тигър, как ще го отрази художника? Как мислиш, че ще го отрази? Хайде, дечица, да покаже, че е имал среща с кого? С кого? Той ще бъде нарисуван малко оплашен. Мислиш ли, че ще е оплашен? Как ще бъде Нико? Изненадан, но дали ще е оплашен? Не. Ще се срещнеш ли ти с тигъра, ако си оплашен? Не. Боби, как мислиш ти? Аз няма да се срещам. А факта, че се срещаш, какво показва? Какво говори за теб? За мен говори, че тигърата не е пухли. Че за теб, че ти какъв си? Че аз съм смел. Смел! И тогава как ще го нарисува? Ще го нарисува. Лице с лице ли или малко оплашен? Лице с лице. Ми разбира се, лице с лице ще го нарисува. Как ще го нарисуваме? Матейчо? Ще го нарисуваме. Художникът ще го нарисува? Как? Художникът ще го нарисува с жена, която го води с Елени. Точно така, Селени. А той самия с какво ще бъде облечен? Той ще бъде облечен с дебели дрехи. И какво ще има? И ще има... Ще смени от джинската си шапка с какво? С какво? Зимна шапка. Как се нарича? Какво? Къде ще... как ще изглежда тази зимна шапка? Я погледнете тук. Още. Какво ще кажете за зимната шапка? Гели? Не чу? Не, шапка. Какво ще има шапката тук? Какво, Ани? Вълна и... Как се казва? Такъв тип шапка за студовете, за елените, за женичката с елени. Как се казва? Къде попада тя? Ушанка! Ами разбира се, че ушанка. Точно така. И Топко ще бъде облечен. Добре. Сега да видим следващия момент, къде ще го зърнем ние. Моли? Погледни далеч там, голяма, голяма. Палката. Право да ви кажа, деца, никак не се очудвам, че не разбирате какво си приказват птичките. Те говорят на човешки език само сутрин, когато вие още спите. По-късно не им остава много време за приказки. Нали знаете как се трепят от сутрин до вечер? Тук да злапнат някое зрънце, там да изровят черви или пък да хванат някоя муха в лъгова. Крилата на птичия татко само дето не се откъсват от работа, а птичата майка трябва да се грижи за децата вкъщи. Затова птиците разговарят само сутрин, когато проветряват юрганчетата си или приготвят закуска. Добро утро! Време е вече! Време е вече! Знам. И аз бързам да пръкна. Нещо да отмъкна в миг. Чик-чирик. Да напълня чър-чър-чър хладните гърла. Нали разбра? Той! Големи грижи, братко! Малко за една!
очи, не оставя нищо, нищо. Тежък живот, бу. Само най-добре е да я даря през консол. Само карам, букам и каква полза от това? Нито шепичка зърна. Трудно положение. Да не мислиш, че на връбците е по-лесно. Ако нямах семейство от чик-чирик, колко пъти да се хвана пъча? Като поебецът от Дейвите, а? Дейвите ли? Аз имам там един познат. Филип сега. Този е друг. Казваше се Пепи. Той беше един лош бебец, знаете. Нито се миеше, нито се леше. По цял ден мърмолеше, че Дейвите било скучно и досадно. Че другите птички живот си живеят. Диме отвите ми на юг, кой в нивелата, кой в редите, например, стулците и щълчевите и разкривишките и славите. Само вълците са се путали цял живот. Зато ядете бука. Аз няма да оставя тази работа тук така ме се случва. Че ако една разкривишка, която живее край Вълтава, може да отлети до Египет и обратно, защо и аз да не мога? Ще го направя. Така да знаете. Има ли възможност да се реализира зърканата на врабезата Вик? За разлика от него обаче, ние можем да се пътешестваме, когато се поискаме, където се пожелаваме. И така? Да! Проверете, че това е възможно. Ще чуете стихотворението на Веселин Ханчев. Чудната врата, която ще ви представи актьора Мариан Бачев. Преди да започнем, ще поставя задача. Слушайте внимателно текста, за да разберете как най-лесно може да пътешестваме. Чудната врата, Веселин Ханчев. Тук ще разкажа в стих случка най-забавна. Как света за миг открих, как света обиколих, без дори да шарвам. Как? С ракета, на балон, на фърджило ново, с кон, на кораб, на файтон, през вратичка от картон. Влязох и готово. Влязох и се озовах в Африка гореща. В джунглите опасни бях. Зърнах слон да крачи в тях. С тигър имах среща. После, като водолаз, слязох в океана, в прерията подир час, яздех с ловците аз, жив мустанг да хвана. А оттам, в тайгата, сам, на шейна селени, подир миг, далеч оттам, покорявах връх голям, в Алпите студени. Где не бях? В коя страна по света не скитах? С колко много племена и страни ме запозна, таз врата открита. Най-далечните места мога в миг да скитам, щом си имам към света тази шарена врата, тази чудна книга. Надявам се, че разбрахте какъв е най-лесният начин да направим едно желано от нас пътешествие, когато си пожелаем. Разбрахте ли? Да! Как може да се... Най-лесно може да пътуваме по целия свят, като четем книгите. Така, че слушайте. А сега вие ще се запознаете по-подробно със съдържанието, чрез един тих прочит, за да може после да опишем картините по въображаемото пътешествие. Дайте! Продължавай! Ай, този слон! Още малко до финала.